Здравейте, хора! Днес снимаме Poppy Playtime Chapter 2. Стигнали сме до половината, почти до половината. И се абонирайте за камбанката, за subscribe. Лайк бутона. Слушайте го да направим 1000 лайка. Да. И миналото видео аз се напиках, смях и за това... Миналото видео Краси се напика. Да. И за това сега... И за това сега трябва да снимам малко, защото някого е срам. Да. И... Да ходи така. Да. Също и мен ще ме е срам така, когато стана. Да. Добре, нека да започваме. Нека да започваме. Аз съм напиканият. Добре. Добре. Не, кое е това? О, мъгъв. Не! Скочи! Какво се случи с Попи? Трябва да скочи. Какво се случи с Попи? О, мъгъв. В момента къде се намирам в момента, хора? В момента не знам къде се намирам, ето ме. В момента не знам къде се намирам. И в момента трябва... О, какво е това? О, това трябва да се опитам да го свържа. Това ще ми отнеме малко време. Така, правиме така. После... Така. Или по първи път ще го направя, не знам. Ще видим. И бам! Хайде, хора, успяхме. Да, успяхме. Най-добрият успя, а най-пикливият не успя. Затова се абонирайте за канала на Лъчко и за моят канал. И също и на моят канал на моят приятел. И на Лъчко канала е Лъчко Тачев, Лъчезар Тачев и Красимир и Brawl Stars. Добре. О, какво се случи? Не, дай ми Попи, бе, тъпа, мами лонглей, дай ми Попи, ще да не бия, бе. Тя ще ти вземе ръката. Ей, тъпот гаден, ти защо взе Попи? Тъпот гаден, защо ми взе Попи, бе? Нямаш ръка. Защо ми взе Попи, бе? Защо ми взе Попи? Тъпа, гаден, пая, грозен. Дай ми Попи, ще те... Значи, накрая ще те набия, ще те отрежа главата, казвам те. Накрая ще те отрежа главата. Така. Айде, хора. Добре, чао! Чао, хора. И нека затварим, аз съм пиклива, както разбрахте, и чао.